Давут Углу е срещата, турският премьер и мой аналог, който на 14 и 15 прави една много голяма конференция. Поканил е много външни министри, на която той ще открива и понеже лично ме поканя България, в този случай е много зависима от Турция. Ето сега, примерно, това е нещо, което България е зависима от Турция. Ако турският премьер не влага толкова усилия да задържа бежанците на тяхна територия, те ще дойдат на нашата граница. А това са близо 2 милиона. 300 хиляди са само около Истанбул. 40 хиляди бяха на Одри. Те положиха огромни усилия и просто му обещах за един час ще отида. Даже изтеглих сутринта срещата по-рано, просто да му кажа уважение. За това ще отида. Изпратих съболезнования на турските колеги и на целия турски народ, защото това е просто ужасно, което се случва. Вие видяхте площада, видяхте колко жертви има. Нестабилността на региона, за който винаги сме говорили, предупреждавали, тревожили, е факт. И затова е много важно в България. И не случайно, днес две църкви имаме, вчера манастир. Толкова пари влагаме за възстановяването и изграждането на нови православни храмове, защото това е нещо, което и патриарха сега вътре го каза, не само за душата на хората, това е стабилност на държавата, стабилност на морала, на хората, на всички, които са в този храм, чисто нов за близо 300 хиляди. И мисля, че хората, които са дошли, ще имат възможност от тук насетне, даже след малко почва първата литургия. Ние стоиме зад нашата позиция за зона за сигурност, нея ще защитаваме и в Европейски съюз, защото тя и не че е толкова сложно да го предложи. Просто нормално е тези хора, които имат проблем безспорен в Сирия, да стоят близко на своята територия и да могат след това да се завърнат. Едно е да се връщаш от Хамбург, друго е да се връщаш от своята си държава, да се вика. Така че за това ще продължаваме да настояваме това да се случи. И разбира се да се подпомага Турция от Европейската комисия за парите, които харчи за тези близо 2 милиона бежанци. Допустимо ли е един политик като Волен Сидеров да се държи който по този начин, който и да е политик, да инициира проверки нощни по заведенията и да се държи по този начин с представители на реда униформени? Не мога да толерирам такова поведение в никакъв случай. И тъй като опозиционна партия не бих искал и да се изказвам по този случай, да давам аз оценка, защото утре пък някой от вас ще каже, че съм повлиял на някое решение, дали на мен, на прокуратура или на нещо от този тип. Има начин да се правят проверки. Няма сигнал, няма нещо, което да е дошло по линия на ДАНС, на МВР и ние да не сме го проверили, а пък в борбата с контрабандата, специално и на акцизни стоки, резултатите са толкова видими, толкова вие можете да ги проверите, че с радост бих отишъл да проверя такъв магазин с него, ако ме е поканил, но няма да го направим по този начин. Ще ангажираме службите, ще отидат, ще затворят, ще проверят, ще докажат или няма да докажат. Така че нека да оставим на парламента, тъй като това е тяхна задача и на прокуратурата, каквото преценят да свършат. Но си припомнете аз как действах в такива ситуации.